Здравей, България, към следващата ни тема да ти вземат шофьорската книжка три пъти за период от около 2 години. Звучи абсурдно, но още по-абсурдно е, че притежателят на този рекорд няма никаква вина, дори разполага с документи, които го потвърждават. Сами се сещате, че вървим към рубриката Пълен абсурд с Румен Баков. Поредна подобна история. При този човек и в трите случая, при които остава без книжка, е уличаван в употреба на наркотични вещества. Всеки път мъжът, който е професионален шофьор, остава без работа за известно време и се принуждава да си наема заместник и му плаща през това време. Пази си работата по този начин и чака да излязат пробите. Знаете, за голямото чакане на кръвните тестове за наркотици. Така че това е поредна история с подробностите от Румен сега. Добро утро! Добро утро, Мире Вики, здравейте. Христо Христев, добро утро. Добро утро. Само покажете папката. Историята на част от живота на Христо Христев. Вижте, господин Христев, съвсем спокойно имате възможността да претендирате за национален рекордьор по брой на първоначално положителни полеви тестове за наркотици и след което следва унивиняването ви. Да, така е. Спират ви? Спират, но правят ми дръг тест. Първите два пъти 3000, третия път 5000 и на трито пъти е положителен за амфетамин. Вие някога? Еми не съм употребявал. Никога? Не, не. И те какво ви казват? Еми казват ми, че ще ми отнемат книжката и ще ме задържат за 24 часа. И първия път имаше и обиск вкъщи. И след което? След което се почва 24 часа и едно чакане от... Много месеци. Много месеци. Да, доколкото разбрах, последния път сте си наел вече и заместник. Еми, да, едно момченце, студент на частно, плащах му там една сума пари да ме вози всеки ден. Вас вози? Да, да, мене. Мене и моето дете, и семейството ми. Защото вие сте без свидетелство за правоуправление. Еми да, по принцип. Да. Само показваме свидетелство на господин Христев за доказателство, че той отново е правоспособен шофьор. Но, господин Христев, когато в крайна сметка ви спрат, понякога навеждали ли са ви на мисълта да не давате кръвни тестове? Проби за кръвни тестове. Ами по принцип първия път бяха много спокойни и не искаха да хода да давам. Казаха, че няма смисъл, че резултатът им е точен и така. А той се оказа неточен. Да, и вече с другите пъти аз не им давах даже и шанс да ми кажат, че... Какво означава това? Еми, че... Кое какво означава? Аз мисля, много внимателно сте наблюдавал, когато давате кръв. Еми, да, наблюдавах, когато давах кръв, гледах да не ми сменят нещо пробите. То си е за страх, ти шашкаш, направо се панираш, какво става. При положение, че не си употребявал, излиза вид наркотик. И всеки път един и същ. И... Гледаш, наблюдаваш, предсняваш се и това е. И оставаш без работа. Това е най-малкият проблем. Все пак живеем в България. Тук е много трудно. Без работа направо ад. Ходи ни по мъките, аз пак казвам. Така, сега. Третия път, когато стане ясно, че първоначално положителният ви полеви тест отново е грешен, някой обади ли ви се да ви каже нещо? Не, никой, двата пъти не ми се обаждали, само първия път ми звъняха да си взема книжката, ходих аз да си я търса прокуратури, в полиции и нагоре, надолу, размотаване и така. И какво я казват, няма книжка? Еми да, по принцип да, няма книжка, на третия път даже не ми се обадих, като отидах, питах ги, нали, викам, какво става, книжката е тука, никой не ми звъни, не ми пращате писмо, аз имам нужда, все пак съм професионален шофьор, имам C плюс E категория, не съм с B. Трябва ми за да работя и да се изхранва в семейството. Те с две думите принуждават да ходиш да правиш някакви били, като остават гладен и жаден. Добре, очаквате ли, извинявам се, простете ми за въпроса, очаквате ли четвърти път да ви спрат? Нищо чудно, това... В България, да, всеки един полицай може да направи дръг чек на всеки един човек. Може и сега тръгвам от тук, и там ме спират, айде дръг чек, айде пак, айде 24 и така. Само да обясня, 24 означава безплатен хотел. Да. В смисъл за сметка на полицията. Да, извинявам се, не знам шегата доколко е уместна, но да, безплатно преспиване, да. Не е много добре. Да, не е много добре. Добре, сега, три пъти сте унивиняван. Три пъти... Да.
тестовете, първоначално положителни, показват, че сте употребил наркотици, референтните кръвни тестове ви оневиняват. И в крайна сметка всичко остава за ваша сметка. Стоите без работа. Някой поне веднъж поднесе ли ви някакво извинение? Никога. Никой не ми е казал извиняваме се много и тем подобни. Държат са нагло и това е. И си държат на тяхното. Казват, такъв е закона, с това се оправдават всеки. Това е истината в интерес на истината. Законът е такъв. Полицаите спряли господин Христев или който да е от нас, имат право да му направят полеви тест да употреба на наркотици. Ако той се окаже положителен, следва, както казахме, как беше 24-ка? 24-ка, да. Следва една бърза 24-ка, безплатна, след което, разбира се, преди което, разбира се, кръвни проби за референтни кръвни тестове, след което дългото чакане и след което просто в един момент човека си търси книжката, след 8, 9, 10 месеца, може би и година, разбира, че резултатите от кръвните му тестове са отрицателни и се здобива с ето този документ. Трети път вече. Да, да. Други хора познавате ли, които са в същата ситуация като вас? Познавам двама човека, а знам за много случаи. Направо от страшно много. Това наистина в България вече... Но вие не сте против тестването, нали? Не, аз не съм против, защото също имам малко дете, имам семейство, много надрусани хора карат по пътища, аз съм за тях, обаче да си оправят нещата с пробите. Вие да сте за пробите? Да, за пробите. А да излизат резултатите максимум до седмица. Това да на нищо не прилича. Това чакане. Във всеки един случай, вие правихте ли си ваш тест в частна лаборатория? Не, без да оточи? Не, път вече, защото вече са шашнах. Викам, какво става? То, наистина да проверя дали аз имам нещо в кръвта и няма обяснение. Просто ето го, от писанец, излизам от 24-то в София, идвам си в Пловдив, отивам в писанец, тестуйте след 4 часа, всичко отрицателно. Христо Христев, с три бързи безплатни 24-ки, с три бързи безплатни първоначално положителни полеви тестове за наркотици, три пъти реабилитиран, защото кръвните му проби са показали абсолютно нулево съдържание на наркотици и техни производи, и в крайна сметка с надеждата, че четвъртия път поне да няма 24-ка. Да, става надежда. Че вече си мислихме, че този човек никога не знае дали няма да замръкне в... Страшен абсурд е това с тези 24-ки. Да. Звучи смешно на пръв поглед. Обаче колко хора изгоряха с 24-ки заради абсурдното законодателство и начина по който се прилага и това чакане на кръвните проби. А имаше обещание, че много бързо ще излизат. Да, не изпълни.